Сега ще поговорим за кухненските шкафове и новите възможности при тяхната изработка от ПДЧ. Стигнали се до ремонт и обзавеждане, неминуемо се появяват двете абревиатури – MDF и ПДЧ, но не всеки знае какво точно означават те. Общото между двата материала е, че са най-популярните плоскости при производството на мебели. Отличават се с висока здравина и издържат на влага. MDF плоскостите са по-препоръчваните. Предпочитат се заради хомогенната и гладка повърхност и възможността за заобляне, фрезоване и най-вече за огъване на материала. Благодарение на бързо развиващите се нови технологии, това вече е възможно и при ПДЧ плоскостите. Процесът е по-труден, но цената за изделията си остава по-ниска. Огънатите модули завършват много елегантно и естествено кухните. ПДЧ плоскостите могат да се фурнироват и с естествени фурнири в различни цветове. Гланцовите плоскости са основен елемент в съвременните тенденции. ПДЧ-то успешно предлага и тази визия. Може да бъде лакирано и боядисвано. Освен това, лак може да се нанесе и върху меламиновото покритие, през който да прозират различните интересни структури. Пресованите дървесни частици, или така нареченото ПДЧ, датира още от 30-те години на 20 век. Основните суровини, които се използват, са смлени дървесни частици, пресовани и слепени с смола. При добра кантова обработка, то си остава най-издържливият материал. Покритието му е изключително износо и влагоустойчиво. Друго важно предимство е ниската цена на материала. Той е почти 2 пъти по-икономичен от MDF плоскостите. Най-подходящият вид кухня за малки помещения е L-образната кухня. Тя осигурява бърз и лесен достъп до всички уреди и шкафове и разстоянията, които домакинята изминава, са най-малки. След прецизно проектиране и избор на материали за шкафове, идва ред на монтажниците, които да претворят чертежите в реалност. Започват с монтажа на долните шкафове. Доброто проектиране е от съществено значение при изработката на нова кухня. Всяка даденост в помещението трябва да се съобрази и да се проектира така, че всеки един недостатък да се превърне в предимство. За избора на материал за шкафовете съществена роля играе виждането на домакинята за цветове и форми. На пазара се предлага огромно разнообразие от ПДЧ с различни повърхности. Ламинираните с меламиново покритие са най-разпространените плочи. Те предлагат голям избор от декори и цветове. Успешно наподобяват фурнировани, каменни и дори текстилни структури. По време на монтажа се инсталират и всички вградени уреди – мивка, котлони и фурна. Техните размери са взети под внимание при проектирането на кухнята. Затова е добре да сте избрали кухненското оборудване преди поръчването на шкафовете. Големите чекмеджета са изключително удобни за прибиране на тенджери и по-обемни съдове, които има във всяка кухня и по принцип трудно намират своето място. Кухнята от проекта е от най-разпространеният тип кухни, а именно L-образна. Шкафовете се разполагат на две съседни стени. Не във всяка кухня е възможно да се приложат на 100% принципите на зониране, но въпреки това при проектирането е важно да се базираме на тях. Така се гарантира, че кухнята ще е удобна и практична. В случая кухнята започва отляво надясно с зоната за подготовка, следва зона за миене, а след нея на ъгъл и зоната за печене. Като между последните две зони е предвидено достатъчно разстояние, за да не се създава дискомфорт, ако човек работи едновременно на тях. До тук изцяло следваме принципа. Единствено хладилника е най-вдясно, но въпреки това, в този случай, разстоянието до зоната за приготвяне не е голямо. Фурната е вградена в колона, като е разположена на нивото на плота. По-удобно е от варианта с разположение под плота, защото при поставяне или вадене на подготвената храна не се натоварва кръста. Друго предимство е, че в колоната има пространство за съхранение на по-обемни неща.
Много често в съвременните кухни се налага да присъства и пералнята машина. Удачно е тя да се разположи в близост до мивката. Колкото по-малък е пътя на меките връзки и маркучи до ВиК изводите за студена вода и мръсен канал, толкова по-малка е вероятността от запушвания и проблеми с канализацията. Корпусите на кухнята са от стандартно използваното ПДЧ. Вратите отново са от ПДЧ, но с гланцово покритие, което придава на кухнята модерно и луксозно звучене. Важно допълнение е, че вратите са кантирани с 2 мм кант, който гарантира по-голяма здравина и износоустойчивост на материала. Гърбовете и плотовете са термо- и влагоустойчиви, в еднакъв цвят, което обединява двете равнини. Кухнята е в елегантната комбинация от черен и бял цвят. Това са най-използваните цветове в съвременните модерни кухни. Независимо дали ремонтирате старо или ново жилище, основно правило е да има добре обмислен проект, който да осигурява уют, удобство и комфорт. Не е задължително да използвате най-скъпите материали, но е задължително те да са качествени.